И за това ще си говорим, Миляна, обещавам. Първо обаче не е в настроение Ради Кирилов и футболистите на Пирин не са. Още едно поражение. Защо се стигна според теб до него, след като имахте доста положения да вземете поне точка, да го кажем така? Еми, нормално е да не сме в настроение. Все пак отдавна така не сме побеждавали. Мисля, че не играеме лошо днес. Дори диктувахме темпото на матча, държахме топката, опитахме се да играеме по-офанзивно, но може би мал шанса пред гола, така не ни позволи да вземем нещо от този матч. Какво не ви позволи извън мал шанса? Положение имате, затормозени ли сте психически? Това е въпросът ми. Когато излезете на подобни позиции, ти мисля, че нямаше чисто положение в тази среща, но мислите ли за тази серия, в която се намирате, как ви се отразява тя? Ами, нормално е, след като не си печели от точки от много време, нормално е да има и психологически ефект, така да сме малко пренавити и може би да искаме победата на всяка цена, но все пак трябва да опитваме, трябва да продължаваме да играем, защото точките са малко, трябва да почнем да ги трупаме, за да излезем лека по лека от тази мини криза, може би. Много се говори за финансовото състояние, за бъдещето на Пирин, за това, че бяха забавени заплати и сега бяха намерени някакви пари, за да се покрият, може би, част от задълженията. Няма да те карам да навлизаш в детайли, но може би това е едно от нещата, които стоят в главите ви. Заради това се получава и така на терена. Има ли нещо такова? Ами, такова да ви кажа. Нормално е, когато положението е по-трудно, да има някакво влияние, но все пак ние сме професионалисти и трябва да се опитаме да излезем от тази ситуация по всякакъв начин. Дори нещата да не се оправят от финансова гледна точка, все пак се надявам да има някакъв напредък, но дори да не се оправят нещата, сме длъжни да играем за този клуб и да продължаваме напред. Към теб сега започна двубоя на върха на атаката. Бързо обаче след това смеихте позициите си с Мартин Тошев. Първоначално идеята може би бе да ги не знаете на контратаки. Ами, днес почех на върха, миналия матч дори ми се наложи да играя бек, след това играх от ляво, играх и от дясно някой матч, така че налага се, имахме и контузини играчи, които така не успяха да вземат участие в последните матчове, налага ни се да играем и на различни позиции от най-добрите ни, но дължни сме, ние сме професионалисти, дължни сме да даваме най-доброто от себе си. Безценен опит обаче за теб, защото на друго място едва ли ще получиш възможност да играеш отдясно на отбраната. Как беше там? Интересно ми е. Не съм имал възможност да говоря с теб за тези двубоя, в които игра там. Ами, трудно е. Когато не си играл на пост, който не е твой и нямаш навиците да играеш там, е трудно, но трябва да се справяме по някакъв начин. Мисля, че не направих кой знае колко лош матч. Успях да играя каквото мога и това е. Днес в по-позната позиция, поне по-напред по терена. Да, днес играх типично на моята позиция, ляво криво или централен нападател. Играл съм на тези позиции. Лошото е, че отдавна вече не съм вкарвал гол и така може би психологически ефекти това ми влияе, но надявам се да се оправят нещата и от тази гледна точка. Имаш малко време да починеш. Пожелавам ти максимално бързо да се върнеш към попаденията. Това бе Ради Кирилов. Още веднъж благодаря за интервюто. Радослав Кирилов след поражението на Пирин с 0-1 от септември. Един от най-универсалните футболисти, поне в такъв се превърна Ради Кирилов при Милен Радуканов по принуда.